Да. Давам ти фотоапарата, само ако само снимаш с шуши. Ми правя филмче в момента. Ето да, аз ще изчакам. Ма да ме снимаш с Шушо и да ми качиш снимчици в това. Аз си нямам снимки с него. Ще ми качиш ли? Да. И Шуши с лятната му прическа, нали вчера го постригох? Нали, мамо? Стевче, нали сеш това филмче после ще е със звук? Няма. Не бе, смисъл мен не ми пречи. И на мен няма. После ще ме срам. И с право. Хубаво. Те лампи изчистихте ли ти? Не. Къде сте в толкова неща? Той много хапа. Я го пръсни да си забрави. Направо ме захапа, знаеш колко силно. Набия, Шуши. Бати, това ми беше работата. Сега ме любопитно дали ще мога да заснема и звяра на аквариума. Едва ли. Ангеле, Да. те две такъви тук, къде да ти ги остават с аквариума? Гледай, тук живот кипи в този храст, обаче само че на фотоапарата не може да се види, защото... Живот кипи толкова на толкова. Ами виж един от тези Ти не оклюви. си изчистил хубаво аквариума, какъв живот? Единственият проблем, който виждам в момента, че обърнахме течението. Просто го върна. Еми не е оригиналното течение. Nous allons chanter ensemble, vous allez dire fatigué, malheureux, misérable. Пак стана тук някакъв флеш с това нещо. Защо ми път правя този номер? Не знам как успявам. Който от него. Случва ли се? А? С кое? Като
хвърляш филтъра за кафето, намерих си 2 евро. Сигурно са моите. Да. Кой си ги е намерил за небито си? Да, аз бях забелязал, че онен ден бях убеден, че има една монета от 1 евро в джоба и не успях да я намеря. И после видях, че вече бяха складирани за пране. Да. Да, Не бе смисъл, че монетата беше приготвена за... За кафе машината, за пералнята. Възможно, ако са ми трябвали пари за производство, мисля, че са и мои. Ти Степка си толкова подредена, че никога не губиш пари. Абе, ачка. Какво си мислиш, че съм ти ги взела 1 евро за пране или какво? Не, според мен си ме прецакал. Степка, я бръкни вътре при градините да изчистиш стъклото. Ще изчиста отвънка стъклото и то когато се махнеш, ще станеш да снимаш.